Здравейте! Шкода Октавия, първата генерация. 1.901 конят е в момента в процес на монтаж на газова уредба. Шкодата е сравнително удобна за монтиране, тъй като ВАК групата са много елементарни. Вече сме монтирали почти всичко. Ето бутилката, зареждачката. Зареждачката е на местото на капачката, както обикновено. И ще ви покажем след малко и вече като свършиме готовия монтаж. Вътре в самия автомобил сме направили малко чудеса заради командването на педала, но всичко това ще бъде прикрито и няма да има нищо, което да се вижда.